Adede. Bravo. Тук лежи едно момче, изкарайте топката, адска. Нещо стана, ама разтегнали. Разтъпвали. Сега сте спорили там, бе. Бутайте, бутайте. Ще обръщат. Нахваня ми. Дълга голо. Бубко! Бубън! Жи какво правиш. Засада. Она сегодня будет.
Димо! Браво, браво! Турния, турния, пишка се завърте. Браво, Гоше! Веско, тука! Веско, дай му по крилото! Точно те! Браво! Ари, Торе! Приеме! Изложи го! Браво! Това е вантаж има, е! Вантаж има! Ей, съдята! Това е тази простия! Това е тази простия! Макарай, бе, да бияте над успе, голяма рода! Ако случи, той пада и веднага да се вкара топката. Това е тази кукузова. Може да се спре и да играе. Прави сега това цялото. Нали, нали? А, имаш и сигнал. Имаш и сигнал. Вече играта е спряна. Да, да, да. Ти се спраха, ти се спраха. Браво! Айде, момчета! Айде, де, що не я звали? Ами гледай, бе, гледай, той наляво тане. Гледай. Отбука,
Може. Сам си бе, човек. Владей си. Мини назад. Още дай назад. Ари, Виско. Браво. Ари. Гол чисто. Ари имаш. Ари, махай я, не. Махай я. Пас, бе! Пас, веднага му я дай, бе! Севдол! Браво! Браво! Дай му я веднага! Не, не, то фала си, фала. Фала е много правилен даже. Ма Севдол, ако я беше дал с едно и фала нямаш да помогне. Нямаше да има фала, той тръгва. Няма нужда там да се бави топката. Имаш играч тръгнал на празното. Бутаме! Бутай! На втора! Браво, Мише! Ари, втора! Ай, Вилиц! Гиги, да са в засада.
какъвто пас. Вземо я, че му я върна. Чисто! Там чисто! Ари, путайте! Браво, злато! Браво! Виж го, тръгни, злато! Си твари! Имаше фаул, боже, да, точно се! Браво! Браво! Слизаше, браво! Мише, въртия! Ари, избита мой да има, момчета! Валю, не. Добре, ъгло! И тя се върна. Браво, Торес! Корнер, корнер! Заплата ще даваш ли? Седи! Разбира се сам. Ще не си, че се стара с гърмунка.
Алек. Браво, браво! Браво! Тежко вода. Браво! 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 Айде, стига глупости. Изнасяй, изнасяй. Топка.
Ай, Жоро, взимаше. Ей, дай аз едно, е. Дай аз едно на следва. Ари, дай, дай, дай! Ей, Туре, мани се от засадата, бе! Изкарай, изкарай, виско. Изкарай, че. То не е ли първото полувреме пак дед отзади? Не е ли първото полувреме пак дед беше панал? Да, също момче. Че все отзади се държи. Ще направи някаква травма. Прибирай, прибирай.
Леко, леко, момчета. Леко, че направите някой бал. Дай към Пепо и тръгай към него, към Пепо и тръгай към него. Браво, е. Плато, ари! Ари, Жорка, ари, ари! Браво. Тора, дай си, Джо, браво! Ми с ръце го фана, да. А, трябваше да му събушти между краката. Ако беше това... Имаш. Веско!
не време на бега. Да, да, че мога да виждам петката. Браво, Жика. Че нямаме повече с мини. Че няма кой, той да имаше инерция и край. Да, бе, не бе, то не беше нарочно, просто така бяха да се засили. Крис, тебе, кой ти има? Няма, то... Момчето засилен се, няма кой да... Той как да се спре, той някак да се спре. Мина? Ей, не мина. Обърни я, Мишо. Браво, ей, ей. Ари Турес! Браво! Слевия. Браво, Мише! Браво! Бутия! Браво! А, Торес! Правиш ги от всякъде, бе! Ари, Жико! Гляни, не чак толкова спокойно. Не чак толкова спокойно. Той Торес се чека спокойно, ама не толкова. Тук е, дето и туре са, бе! Ари! Точно те, здраво, бе! Засадата! Охо, засадата! Ама тоя не е в засада. Чиста засада! Не, не, тоя не беше. Браво, бе, Зари! Десятката беше в засада, тоя не беше. Браво, няма никакъв засада. Ари Турес! Ари Турес! Ари Жука! Турес! Ари Жука! Ари Жука! Ари Жука! Ари Турес! Браво! Ари Фернандо! Ари Оксиджин! Фернандо Магалеш! Фернандо Магалеш! Няма толкова да му даваш диагонална бъча, чуле! Гледай си, твой човек! Много диагонал! Браво! Браво! Макай, макай, макай! И чакай, чакай! Чакай, чакай, той е съдята, дали авантаж. Браво! Ти за А група е моето момче. Виж къде е съдята, виж къде е съдята. Първо имаше екипа. То само там имаш. Да, само там. После вече. Валю, валю, валю. Ари, потре, валю, потре.
Ай, всички вътре учениците! Ай, момчета! Георги, ари! Аре, мисля, че вътре злато да фърля стъчаме. Той е злато да фърля. Моли, бе! До спата му фърля. Деси! Дай, дай! Пуща, Гого! Контрадъня! Аре, пуши, че си! Аре, Веско! Аре! Аре! Тука, джиране! Бързо, зари! Браво, Сари! Ари, всички! Путаме! Путаме! Всички! Путай! Ари, бе! Браво, Георги! Давай, Гого! Чисто! Аре, злато, влизай всички, че вътре. Да, че вътре ли спи, бе? Дай на дуспата, бе. Дай на дуспата, бе. Браво, браво. Браво, Севдо, добре, усетва, че засада я остави. И Валю пак отзади влиза. Браво, браво, браво.